Второзаконие, 8 глава, Библията казва така: защото Господ твоя Бог те води в добра земя, в земя богата с водни потоци, с източници и дълбоки извори, които извират от долини и планини, в земя, която е богата с жито, с ечемик, с лозя, с мукини, с нарове, в земя, където няма да ядеш хляб оскъдно и в която няма да си в нужда от нищо, в земя, чието камъни са желязо и чието планини ще копаеш мед. И когато ядеш и се наситиш, да благославиш Господа твоя Бог за добрата земя, която ти е дал. Внимавай да не забравяш Господа твоя Бог и да не престъпваш Неговите заповеди и Неговите повеления, които днес ти заповядвам. И които да не би като ядеш и се наситиш и построиш хубави къщи и живееш в тях, и да се умножат говедата ти, овцете ти, умножи и да се умножи среброто ти, златото ти и да се умножи всичко, което имаш. Тогава да се надигне гордост в сърцето ти и да забравиш Господа твоя Бог, който те извел от египетска земя, който те преведе през голямата и страшна пустиня, където имаш отровни змии, който те храни в пустинята с манна, която не знаеха бащите ти. Но да не би да кажеш в сърцето си: моята сила и моята ръка ми спечели това богатство. Но да помниш Господа твоя Бог, защото Той е, който ти дава сила да придобиваш богатство и за да утвърди завета си, който се е клел на бащите ти, както прави и днес. Благодарим на Исус за това. Вие имате семейство, това е просто един дом, но вие имате здраво семейство. И заради връзката ви, заради единството ви с Господа, заради вашата любов към Бога, заради вашето посвещение, ние ви познаваме много отблизо, познаваме сърцата ви, познаваме живота ви и знаем, че вие обичате Исус толкова много. Това е просто една награда и това няма да спре. Бог ще ви награди с още повече и с още повече, защото това е Неговата воля.
Благодарим на Исус за покорството към Бога, към нас, въобще към църквата на Бога. Благодарим на Исус за вашето сплотение, за вашето единство, защото Библията казва, ако двама се съгласят на земята, Той ще ви даде всичко. И вие имахте съгласие, сложихте Бог като тройното въже, като ваша канара, като ваше богатство, като ваша наслада. И това, което днес ще разрежете тази лента и ще влезнете в този дом, е просто благословението, което Бог ви е дал. Алелуя! Издигам те, само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. Запали сърцето ми, Господи, запали душата ми, Господи, запали сърцето ми и ще те хваля. Господи, запали сърцето ми, Господи, запали душата ми, Господи, запали сърцето ми и ще те хваля.
само те. Издигам те, само те. Нека да протегнем ръце към тях и да се молиме. Татко, благодаря ти. Благодаря ти за този дом, за Твоята ръка, за Твоята милост. Благодаря ти, че това е Твоя дом, Господи. Благодаря ти, че в този дом няма гордост. В този дом има Твоя мир, има Твоята любов, има Твоя просперитет. В този дом има единство. В този дом Ти ще царуваш, Господи. В този дом ще има хваление и поклонение. В този дом ще има деца, които растат и Те познават, Господи. В този дом ще има молитва, хваление и поклонение. В този дом всеки, който влезне, ще усеща Твоето присъствие. Ще усети Твоята благодат, Твоята любов. В този дом хора невярващи ще идват, но вярващи ще излизат, Господи. Заради това, че Ти ще употребиш Цецко и Асенка и децата им за Твоето име, за Твоята слава. Ние смъмняме всяка интрига, която ще дойде в този дом. Ние връзваме всяка клюка, която ще дойде в този дом. Няма да идват такива неща в този дом, но Ти ще царуваш, Ти ще управляваш като Бог, като цар и като Господар, Боже мой. Благодаря Ти, че този дом е построен на канара, а канарата си Ти, Татко мой. Да, ще дойдат бури, ще дойдат ветрове, но този дом ще устои, това семейство ще устои, защото е утвърдено и построено върху Тебе. Ти си Бога, царя и Господаря на този дом. Ние благославяме Цецко, Асенка, благославяме домът им, благославяме, Господи, тук ще царуваш, тук ще вършиш велики чудеса и знамения, Господи. В този дом хора куци ще идват, но ще прохождат, Господи. Слепи ще идват, но ще проглеждат, Господи. Заради помазанието Ти и заради присъствието Ти, Господи. Благодаря Ти, че всеки дом ще бъде така благословен и ще се молиме във всички домове, в квартала ни, Господи. Отдаваме Ти слава на Твоето велико, чудесно и помазано име. В името на Исус да кажем заедно. Амин. Дайте силно ръкопляскане на Господа. Алелуя. Алелуя. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти. Алелуя. Добре, може да разрежете лентата и ще помазваме къщата. Алелуя. Така, само момент, искаме... Само един е силен да спаси, само един гроба победи, само един достоен за хвала. Ключа държи на ада и смъртта, има власт над всички болести, чрез своята кръв умини от греха. Името Исус, името Исус, име на чудесен е, съветник е, мощен Бог. На колене отдай му славата, ще дойде пак, приветствай го земя, да съди той народите света. Човешкият син ще слезе в облаци, при тръбен звук ще се преклоним, всеки език ще каже Ти си Бог. Името Исус, името Исус, име на чудесен е, съветник е, мощен Бог.
докато жив съм, имам причини да хваля Бог от душа. Хваля Бог от душа. И ще замълча, Господ е жив, не мога да се въздържа. Хваля Бог от душа. Върховен царуващ, хваля те аз, да ти възкръсна, смъртта победи. Истинен верен, хваля те аз, хваля те Бог, най-величествен си. Върховен царуващ, хваля те аз, да ти възкръсна, смъртта победи. Истинен верен, хваля те аз, хваля те Бог, най-величествен си. Хваля Бог от душа. Хваля Бог от душа. Хваля Бог от душа. Хваля Бог от душа. Не ще замълча, Господ е жив, не мога да се въздържа. Не ще замълча, Господ е жив, не мога да се въздържа. Не ще замълча, Господ е жив, не мога да се въздържа. Хваля Бог от душа. Хвалете Бог от душа. Хвалете го. Алелуя. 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 Да са живи и здрави, с здраве, с благословение от Господ, да си влезнат живи и здрави в къщата, да им даде Господ внуци, правнуци, по 100 години наследството му за много щастие, много любов. Да ги благослови. с дълголетие да благослови, с дълголетие, с мир, с радост, с любов, с покорство, взаимно да се уважават, взаимно. Да са живи и здрави. Бог да благослови всичките, па и тях, без да ни ги остави от ръката си. Айде, аз я не чуйкала. Ами ми си те си. Еде ти, да те... Така да хвалено прав. Така го направи това ли? Ама, видиш, си колко... Леса това, леса това.
manga, която те бега. Моя те си кава, кай си водоро. Само мanga, която те бега. Моя те си кава, кай си водоро. Da pace, paixão, tudo a me, tu ingele. Da pace. Съм готов? Айде, всеки ти. Дръж тук, Айде, мами. Ти с братчето, ти двамата, айде. Така, дайте да ви помажа ръцете. Искаме така с помазание да го правите заедно. Амин. В името на Исус, благославени ни Господи, във всичко, до което се докосват, всичко, което ще правят да преуспяват Господи. Амин. Айде, Теодора, качи се нагоре, мамо. Айде, дръж. Айде, ръката, тук само си сложи ръката. Айде, тати, ръката. 2, 3, браво! Не се събуйте, айде. Не, те не се събуват. Искаш ли придел? Алекс, искаш ли придел? Айде, Алани. Благославяме този дом в името на Отца, Сина и Святия Дух за благословение, за мир и успяване, Господи, Твоето присъствие да царува в този дом. Така. Гостите може да заповядат. Ето така. Чакай, Добре, бе, момичето. Това от радост, от радост, от радост. Айде, мамо, да ви е честито. Да сте живи и здрави и много благословени. Цецко, искаме тук да дойдеш. Като поздравят хората, че е по-широко. елате насам, е така. Амин, амин. Децата и семейството с благословения. Здраве! Да, Пенджера! Винаги да се помни сърмини на Бога, каквото не. Айде, със здраве! Бъдете благословени. Амин. И моли барабе. Внуци, брат. Амин. Изобилни благословения. Амин. Изобилни благословения. Винаги. Леле, само да не се цапа.
Честито ви, бабо. Айде да ти благослови на Баро. Вели, ако искаш бутел в хладилника, че ти твойче се цапа, ето цапал сте. Айде, Криско, да вземе тук, баба. После моето дете си, баба. Айде, да вземе. Взимаш ли горе? Айде, да вземе. Ела, баба, да ти дам бомбони. Ням. Отвори ми хладилника. Бог да ви благослови, види и готите. Да ти дам баба паста. Ами, аз също Бог да ви благослови, за да стигнете и вие стигнат. Ще ходим и много здраве, щастие, късмет. Амин, амин. Кай на ти, пите на ти. Да ни е честито. Честито ме благой сестра ми да се снимаме една снимка. Има ли още някой? Не, сега идва жена ми. Да викнем Бога да ни снимат, да идваш. Спокойно, спокойно. Амин. Благословени и ви. Амин. Да ми благослови вас. Амин. Бъдете благословени, але Надя стартахте. Благословени. Ето тези вънка. Айде. Да родите деца. Добре. Тук може да благодариме с две думи, ти и жена ти, близо един до друг. Благодариме на Бог за това, което постигнахме, защото това е всичко от Него. Без Него не може да имаме това изреживото. Сълзи на радост бъдете, хора! Благословени бъдете от камерата. Господа да благослови всеки един. Амин. И да му сбърнем мечтите. Да се благословени мирът и Благодариме на Господ за това. любовта на Бога да царува в домът ни. Той да бъде центъра на внимание. Амин. Бог да бъде центъра ни. Благодаря му за всичко. Давам цялата слава на Него. Амин. Амин. Толкова време сме чекали това момент, брат ми. Жив и здрав да си, да гледаш внуци, правнуци. Все така да ревеш, за щастие. Бъдете благословени и вие. Ето това от вас. О Господ повече. Да си живи здрав. Благословени и вие, да ви се върне на вас е... Да имате, да гледате внуци, правнуци. Е така да ви е сладък живота, като тя бомбон. Амин. Да бъде вратата, Христо. Амин, амин. Има ли още някой? Не. Да я дай да правим. Даже стол за помощь. Баба е така.
Máquina malko. Диги прибутка, диги Само един миг с тебе ме изцелява. Само един миг с тебе ме освобождава. Възстановява. Оцеци, дай му ние. Не, дай му ние, дай му ние. Говечо, Пешо, не казваш, нищо не казваш. Какво да кажем? Кажи нещо хубаво, хубаво. Аз съм казал, още един. Да бъде благословен този дом, да му 1000 децата да ги порасна, да ги жени, да стане дедо, предедо. Това е Цецко номер 1. Браво! Не, той е на първи. Изведнъж дойдоха, бе. Тие са се оговорили тие. Разбира се. Амин, и вас да и благослови. Айде тук да минем. Чакай, мамо. Просто да е благословен, стане. Желано да е поредната къща в две. За внуци, за правници, все да ти да строиш. Господ ти дава сили и средства по неговия начин, по неговия избор. И Бог те обича. Благословени. И Господ. Господине. Амин, Нали искате по хребото, тук ще охраната? Мука Гатангал. Ако искате покрай Пепи, за най-добрия оператор, за Боби Джагата. И ако не отиват, ако не седите до него, няма да ви даде да ядете. Това не го пише на само за заключим магазина. Ами. Чакай, това си... Защо, значи, много мало.
Отзад, иди да си играеш, ако искаш. Половина се прибрал, 8 е чакал да ни паниш. Не бе, ме отзад, ме преди си на нея. Много здраве, много щастие, правници, да стигнете до съвремение. Една седмица само по-свали. Нищо сладко е. Да, това е. Седиме на място. Най-смирения. Сега нещо агресическо, малко Вие се живите. Има свободно място, е там от друга страна. Малко си се кенце. Малко си вадирка, си путутка. Трябва да взимай ги себе. Бадировце на най-ме бие, Бадировце звън да ремонтава. Само тя е киска от Бадировце. Бадировце е Не надам. Пастора да прави литургия не може. Без литургия пасторите не минават. Чак сте му. Амин, амин. Божията намеса в този дом. Божията закрила дела. И Божията защита твоята десна ръка да бъде грига на тях, Боже мой. И да ги пази от всяко зло, татко. Много само живот ти, Боже. Аз ти благодаря, че ти им даде този дом. Твоята ръка им помогна. Ти им даде като подарък. Поради твоята любов към тях, защото ги обичаш. И ти освети този дом. И аз ти благодаря за твоята милост, за твоята любов към тях. Благодаря ти, Господи, за тях.
Дръж ги близо до сърцето ти, Девла. В волята ти. Благослови ги с силата на Святия Дух, да бъдат изпълнени винаги, Боже, да бъдат защитени от небето, водени, употребени и избавени, Боже. Благодаря ти, Господи. Нека Криси да дойде голяма победа в него, Господи, да бъде избавен, освободен и изцелен. Да проговоря, Господи, да проговоря с Твоята сила, Боже, с Твоята милост, Господи. Просим и милост и победа, Боже. Благодарим ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Свети Душе. Благодаря ти, Татко моя. Амин. Амин. Благодарим ти, Господи. Ajde be, Bore. Mena makame kako. Dođi za mene.